Добър ден! Днес ще си поговорим за динамичните процесори. Динамичните процесори са общо взето точно толкова важни или почти толкова важни, колкото частотните процесори, за които вече говорихме, и участват много силно като представяне при обработката на звук от всякакъв характер. Както по отношение на работата по време на озвучаване и звукосилване на мероприятия, така в медиите, радио, телевизии, интернет, стриминг, така и в звукозаписи и постпродукцията. Те са наш непрекъснат спътник и помощник. Динамичните процесори най-общо могат да се разделят на няколко типа. Това са компресор, лимитер, експандер и гейт. Нека да ги разгледаме по-отделно и да видим какво те правят. Първо ще си поговорим за това по принцип какво прави динамичния процесор като такъв. Динамичният процесор, за разлика от частотния, за който говорихме миналия път, е устройство, което променя изходния сигнал, динамиката на изходния сигнал, сравнен с динамиката на входния сигнал. Той е абсолютно безразличен към отделните частотни ленти, освен в ситуациите с мултибандовите динамични процесори, за които ще говорим впоследствие. Алгоритъмът, по който той работи, това са нивата. Това означава, че той може да действа абсолютно различно по отношение на това в какво ниво в този момент се намира сигнала и съответно да даде друго изходно ниво на този сигнал. По този начин ние можем да имаме един звук с определен динамичен диапазон, да го превърнем в звук с съвсем друг динамичен диапазон, да го разширим, да го стесним, да ограничим определени динамични области от сигнала и така нататък. Ако приемем, че сигнала ни е от порядъка на при един цифров запис от порядъка на 90 децибела и нагоре, говорим за динамичния диапазон на звука, то ние можем да правим различни неща в рамките на този диапазон. Пред себе си може да виждате един стандартен, графично изразяващ функциите си динамичен процесор на Sony, който затова се нарича и Graphic Dynamics. Аз го използвам много често като средство за презентиране на динамичните процесори като такива, защото той показва в графичен вид точно какво се случва. Виждаме по абцисата входния сигнал, по ординатата и изходния сигнал. Когато имаме линия на действие на динамичния процесор, която е права 45 градусова линия, той реално не работи. Защо? Всеки входен сигнал е равен на съответстващия му изходен сигнал. Виждаме минус 36, минус 36, минус 24, минус 24, минус 12, минус 12. Ако ние пуснем сега този звук, Лекцион 1. И пускаме байпас. Фантастиша абентоя. Нарочно сме избрали глас, който има по-голяма динамика, и сме избрали леко шумен звук, за да илюстрираме някои неща в последствие. Чуваме, че при натискането на байпас нищо не се случва, всъщност не се случва нищо, защото самият процесор при преминаването на звука през него той работи, но не променя по никакъв начин звука. Това е така, защото входната му функция е равна на изходната. Алгоритъмът му в случая, както ние казваме, е 1:1. Ето в случая може да го погледнем. Какво трябва да правим, за да заработи този процесор? Нека да започнем от първия вид процесор, това е компресор. Компресорът е устройство, което намалява динамичния диапазон. Това означава, че ако ние имаме един диапазон от, да предположим, 80 децибела, това е съотношението между най-слабия и най-силния звук в нашата фонограма, компресорът след използването си ще намали този динамичен диапазон. Той ще се превърне в 50, 40, 30, 20 децибела. Звука ще стане такъв, че по-слабите звуци ще станат по-силни, по-силните, вероятно, по-слаби. Резултатът реално ще бъде в това, че нашия динамичен диапазон ще бъде ограничен. Защо правим това? Динамичният диапазон при някои стилове и при някои ситуации звукови е прекалено голям и може да се превърне вместо в наша помощ, в наша пречка. Нека вземем, например, стандартна ситуация със слушане на музика в кола или в относително шумна среда. Тогава реално силните звуци ще бъдат прекалено силни, за да можем ние да вършим друга съпътстваща работа или да водим диалог, или ако изобщо вършим нещо успоредно с слушането на музика или каквото да било друго. Слабите звуци от друга страна няма да се чуват добре. Някои от тях ще потънат в общия шумов фон на обстановката, в която ние съществуваме. По тази причина единственото решение за нас е да ограничим динамиката на постъпващия сигнал. Разбира се, ако не направим това, ние ще разчитаме на тези, които произвеждат това съдържание и които знаят, че то ще се разпространява в подобна среда, да направят това за нас. Това означава, че те ще трябва да са предложили устройство от типа на компресора още преди да предоставят съдържанието към нас, за да не се налага ние да променяме непрекъснато нивата, да превръщаме по-силните нива в по-слаби и обратно. Как действа в случая нашия динамичен процесор? Ако ние в случая направим крива от подобен тип, тя може да бъде, както виждаме, и права линия, то в такъв случай, както виждаме, на 60 децибела вече съответства около 38, минус 38 децибела. Тоест съответства един по-силен звук. На 36 ще съответстват 26-7 децибела и така нататък, около 20
2 децибела или 20, ние ще имаме точка, където нашата права линия ще пресече виртуалната права линия на нищо неправенето на нашия компресор, т.е. ситуацията, в която той не променя динамиката. Това е единственото място, където всъщност динамичният процесор, ако подадем една синусоида с това ниво, ние ще получим точно същото ниво. Всички звуци над тази точка ще бъдат намалени, а всички под тази точка ще бъдат увеличени. Точката, където нашия компресор пресича 45 градусовата права, е така наречената гранична точка или threshold level. Threshold-а и позицията на threshold-а е много важна при настройката на един компресор, затова обръщам внимание на нея. Както виждаме, една динамика от около над 90 децибела се превръща в една динамика от порядъка на 35 или нещо подобно децибела. Това означава едно сериозно намаляване на динамичния диапазон. Това всъщност прави нашия компресор. Ето може да чуем. Слушаме оригиналния звук. Lektion 1. Fantastische Abenteuer. Lektion 1a. Чуваме как силните звуци стават по-тихи. Но заедно с това чуваме ясно шума отдолу. И всички останали съпътстващи звуци, които изведнъж се усилиха многократно. Това означава, че слабите звуци станаха доста по-силни, силните доста по-слаби. Практически, за да може да чуваме звука еднакво силно, защото той ще направи едно доста сериозно ограничение на силните звуци, ние ще трябва да използваме коригиране на изходното ниво, за да постигнем същата относителна плътност на звучението. Уточнихме за какво служи вече корекцията, наречена threshold. Следващото, което трябва да знаем е, че нашия компресор има и друга настройка, а тя е именно нарече ratio. Хубаво е преди това да покажем и някои други неща, какви други видове процесори имаме. Видяхме тук графично представена кривата на един компресор. Това е крива, при която силните нива стават по-слаби, а слабите по-силни. Ако ние обаче направим такъв тип крива, то в такъв случай компресорът ни ще бъде абсолютно безразличен към всички звуци, които стигат до определена стойност и ще започне да работи от тази стойност нататък, като превърне всички звуци, които са по-силни от този, в еднакво силни звуци. Тоест, той ще лимитира всички звуци, които са по-силни от тази стойност. Всичко, което е над минус 20 и някакво децибела тук на тази крива, ще се превърне в тази стойност от тук нататък. Това устройство се нарича лимитер. Това е ограничител на високите нива. Той се използва много често и в бродкастинг, и на други места, и в живи изпълнения, за да не допускаме нива над определени стойности, които могат да повредят апаратура или да се отразят негативно на много други неща. Може да се каже, че лимитерът представлява един компресор с екстремални настройки. Те са вече не 1:1, не 2:1, не 3:1, а инфинитив към 1, т.е. безкрайност към 1. Това е компресор със степен на компресия безкрайност. Това е и втория много важен динамичен процесор. Тези два динамични процесори са процесори, които са създадени за да ограничават, да намаляват динамиката на звука. Какво ще стане, ако решим да направим процесор, който не да намалява, а да увеличава динамиката на звука? Тогава той ще трябва да има обратната на тази форма. Тогава всички по-слаби звуци ще станат по-слаби, а всички по-силни над threshold точката ще станат по-слаби. Ето. Lektion 1. Fantastische Abenteuer. Сравняваме. Lektion 1. Fantastische Abenteuer. Lektion 1a. Слушаме отново с него. Lektion 1. Fantastische Abenteuer. Lektion 1a. A1. Hörgeschichte. Както виждаме, шума, който стои под гласа, тук в паузите почти изчезва. Това е така, защото когато звука стигне до по-ниски нива, той в един момент намалява своята динамика. От друга страна чуваме, че силният звук изведнъж става много по-силен. Това видяхме и по ниво индикаторите, които практически показаха претоварване на звука. Забелязахте ли, че коригирането на изходното ниво при този тип процесор, за разлика от компресора, става в обратната посока. Тоест, поне звука става относително по-силен, ние трябва да го намалим. Докато при компресора, за да коригираме плътността на звука, ние трябва да увеличим нивото, защото сме ограничили силните звуци. Какво всъщност това устройство, което ни показахме? Това устройство се нарича експандер. Експандерът е устроен по този начин, той е обратното на компресора. При него динамичният диапазон се увеличава, вместо да се намали. Много е важно да се уточни нещо. Експандера може да има и такава форма. Стандартният експандер
е от този тип. Той увеличава силните звуци, не само, че намалява слабите. Но съществува и експандер, който е безразличен към всички силни звуци и ограничава само слабите. Това е така нареченият downward експандер и е важно да се направи това ограничение. Има експандери, за които не са важни силните звуци. Те се занимават почти изцяло с ограничаване на слабите звуци. Това са експандерите, които ние използваме тогава, когато искаме просто да намалим нивото на някакви смущаващи звуци, които са слаби и искаме да ги направим още по-слаби, за да не ни пречат. Обикновено шумове, бум или други подобни смущаващи стъпки в звуковата картина. Показахме какво е експандера, сега нека да видим какво ще се случи, ако направим експандера екстремален, както направихме преди малко, и компресора екстремален и го превърнем в лимитер, доколкото си спомняте. Ако направим също подушен експандера, тогава ще постигнем едно устройство, което ще действа като отваряне и затваряне на врата, казано най-общо. Какво значи това? Това означава, че всички слаби звуци до определен звук просто ще бъдат спирани от него, защото неговото рейти отново става инфинитив към него. Тогава Lektion 1. Fantastische Abenteuer. Lektion 1a. A1. Hörgeschichte. Ferien. Wie langweilig. В паузите шума изчезна абсолютно напълно. Това е всъщност работа, която прави това устройство се нарича gate. Някои му казват noise gate. Gate представлява устройство, което променя такава степен звука, че е абсолютно безразлично към всички нива над определено ниво, както лимитера беше абсолютно безразличен към всички нива до определено ниво, но това устройство не пропуска сигнали с ниво под определено ниво, което е зададено от граничната точка или threshold. Това са четирите основни динамични процесори. Компресор, лимитер, експандер и гейт.